Разбери как да използваш функцията Търсене в интерактивната телевизия на Viva.com. За да влезеш в търсачката, натисни бутон Search, в превод Търсене, от дистанционното. За да се движиш из менюто, използвай навигационните стрелки на дистанционното. Ако искаш да смениш езика на клавиатурата, можеш да го направиш с бутона в долния ляв ъгъл. Ако сгрешиш някоя буква или дума, можеш да я изтриеш с бутона в горния десен ъгъл. А ако решиш да търсиш съвсем друго заглавие, използвай бутон Изчисти. Когато въведеш ключовата дума, натисни бутон Търси и по-долу ще видиш резултатите. В случая търсим сериала Клиника Надежда. На първия ред ще видиш всички заглавия, които ще се излъчат в бъдеще. На долния ред са всички минали предавания с търсеното име. По-долу в секция се показват всички резултати от видеотеката на Viva.com. А под нея ще откриеш резултатите от търсената дума за актьор или режисьор, чието имена съвпадат с нея. Завършваме видеото с една подсказка. Когато не се сещаш на коя позиция е даден канал, винаги можеш да напишеш името му в търсене, да го намериш в резултатите и да си го пуснеш оттам. Виж още за Viva.com TV в меню за мен с натискане на зеления бутон на дистанционното.